И здравейте хора! Добре дошли отново в моят канал. Аз съм Ицака002 и днес ще играем Fortnite Reload. Искам да ви се извиня, че не съм качвал от 2 седмици. И също така днес съм ви подготвил едно предизвикателство, което е следното. Имаме право да играем само с 3 айтема. Тоест, примерно имам примерно райфъл, помпа и хил. Нещо е такова. Това много съжалявам, че не съм качвал, но просто ме хвана болест и сега още не съм съвсем оздравял. Но да, абонирайте се за канала с камбаната, ако видеото ви хареса. Ако не ви хареса, дислайк бутона. И да. Ударете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбаната, работата и като кача ново видео. Това, айде, приятно гледане. Добре хора. Къде ще скочим? Айде тук. Както и да. Nice. Бързо. Как снайпер, бе? Абе, това е като SMG, между другото. Това... не. Хора, добре, бе. Няма къде да отидем. Да, ще ми дадат... Между другото са върнали. МК... Да. Моля те! Айде, бе! Майко! Майко, най-добрия ем или какво? Кажи ми, че записвам. Добре, записвам, майте. Най-добрия ем. Или майцака. Кога не съм цекал хора от един ден. Така да, добре, чакайте, аз не мога с това да цекам. Добре, така. Няма да ми трябва със сигурност. Това е огъня от началото, бе. Де е, бе? Приоръжение. Майко. Не бе, чакай. Какво? Къде ми джираха? Добре. Три оръжия, може би ще. Ма не, или 3 айтема. Давам 3 айтема. Хора, 3 айтема си, 3 айтема не са толкова малко, айде си. Правя го за вас. Ой, мали, не! Край. Чао, не. Добре, хора, значи... Айде втора. Добре. От тебе. Еса, гледайте как батко ви Ицака ще се оправи с тея. Гледайте се. Нещо... Добре, не
О, не. Бот! Хора, също така може да видите в описанието и TikTok-а ми, там понякога пускам лайфове. Къстъм. То пич не знае откъде! Не знае откъде! Вот това. Вот това. Това е по-криво от на таковата, на такова. Ой! Ой! Какво? Моля? Моля? Ще му набия 55 бати. 55 ще ми набия. 55. 50. Опа! Моля. Край. Това е. Свършено. Печелим. Печелим. Да, спечелим. Ето аз. Е така. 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 Имам пак три, така че. GG. Охо, и помпичко. Нямам как да... Нямам хил. Са. Маняк. Хора, това не се вали за хиловете. Как си? Пуските имаме право. Не са, защото се свалиш аймон. Най-лоша им ли имам, бе? Какво стана, бе? И това е свършено. Защо ги казвам така, не знам? Защо не изпих бигала толкова фантал?
Това е по-криво. Моите разби обичам. Ма няма какво ти искам, трябва да се научи с тея. Откъде ме стреляш? На телефон. Ох, хамката бета. Чакай бе. Я чакай бе. Ще игра толкова. Това е хил, така че мога. Не лиш ме връзля. Не лиш ме. Не ме... Какво? Какво? Какво е това? Само не ме стреляй се на заредето би и то не печава. Че не знам. What the fuck? Какво е това бе? Това е много опи! Това е много опи! Какво? Какво? Не, това е прекалено опи, аре стига. Какво е това нещо? Какво са направили те епик? Аз го помня, имаше нещо такова преди. Може да не знам. А много опи бе, прекалено. Я там. Па. Не ме питайте, що не се боксам. Това оня ли е? Не, това не е. Да, отзаде! 33. Какво е това? Не сега, бе. Не, тук съм дедва. Чем? Хора, нямаме права да стига съм читва. Къде е то? Късметля! Късметлио! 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 Добре, хора, както видяхте, нямахме много голям късмет, но все пак не завършихме чак пак толкова зле, имахме килове.
Затова вие абонирайте за канала, ако искате с камбанката, за да получавате известие, като кача ново видео. Много сме близо до 80 абоната, сигурно като кача видеото вече ще имаме 80. Надявам се, страшно много ви благодаря. Очаквайте Q&A, отивайте да го на публикацията и там питайте въпроси, за да участвате в видеото. Затова абонирайте се за канала с камбанката, да получавате известие, като кача ново видео. Ударете лайк бутона, много мощно. И това аз бях Ицака 002. Айде!